Здравейте, драги зрители! Сега реших в последния момент, понеже тая пътечка тук надолу, Абланската, е много кална и реших да спусна по пътя този път, малко така за разнообразие. И не забравяйте, пазете природата чиста. Това е нещо много важно, което всеки трябва да го спазва. Само че не всеки го спазва. Кълта навсякъде хвърчи от гумите. Самопочистваща система, baby!